Край на спекулите. Ти не говориш на видеята, цел да подлъжеш аудиторията. Изчисти си първо устните от фонютен, тогава говори за продукта. Имаме го. Това е скандалният безиглен филър за устни на Dermacot, който предизвика безброй коментари от вас. Въпреки че основният ефект на продукта и главното действие идва с натрупване в времето, когато се използва редовно, има и моментен ефект, който моментен ефект сега ще го наблюдаваме заедно, тъй като бяхте изключително агресивни в коментарите, че ви подлъгвам. Имайте предвид, че просто разнасям продукта с апликатора, с масажни движения, за да попие по-бързо и за да можете да видите ефекта по-бързо, тъй като ще говоря, за да не си помислите, че ви скамвам. Но тъй като естествената ми светлина изисква да бъда близо до прозорец и да чувате шума навън, ще се преместя, за да може да виждате още по-добре какво се случва и да се чува добре. Безигленият филър на Dermacot е подходящ за дами, които вече имат поставен хиалурон. Също така е подходящ и за дами, които искат да запазят естествената форма на устните си във времето, без да поставят хиалуронов филър с игла. Ето я страната без поставен филър. Ето е страната с. Изчакваме още малко време, за да попие продукта. Нещото, което за мен е много важно, при нанасяне на продукта не усещам парене, щипене, болка, която се усеща при типичните лип плъмпъри. И всъщност това не е моментен лип плъмпър, който ще направи устните ви пухкави само за половин час, а действа с натрупване. При редовна употреба ние можем да си гарантираме хиалуронов филър, който се задържа в нашите устни по-дълго време, и естествени устни, които запазват своята форма във времето. Вече може да видите и промяна в цвета на моите устни. Тук е по-бледо, тук е по-розовичко заради хиалуроновата киселина. Заради безигленият филър на Dermacot имах невероятен скандал с моят приятел, тъй като той си помисли, че съм си слагала хиалурон отново. И че аз го лъжа, че не съм ходила на никакви процедури в последните 6 месеца. Тук нямам абсолютно никакъв продукт. Тук имаме безигленият филър на Dermacot. Ако искаш и ти да имаш по-пухкави устни без болка, използвайки само единствено висококачествена козметика, то безигленият филър на Dermacot е твоят продукт. Ето и няколко минути след като продуктът е попил изцяло в кожата. Този и още други продукти можете да ги откриете в сайта на Dermacot. А ако искате да спестите пари, може да използвате промокода за отстъпка от вашата поръчка.